Здравейте, хора! Тук е собственика на канала и аз, един негов приятел. И сега тук ще ви покажем нашия парк. Ей там е игрище, както гледате, вижте какви локви има само. Ей там локва, сложихме едни шета. И сега ще ви покажем кой ще стане тук. Това са едни момчета и там в далечината. Ние двамата сме два другари, които се разхождат. Погледнете. Ей сега тук ще се доближим малко и ще ви покажем какво направихме само. Така. Дали виждате? Ето тук само какво има. Това ще ние го хвърлихме, направихме бушба-буши в тази локва и стана толкова скандално, че направо. Вижте, мой приятел се учи да внимава. Вой! Браво е, момче! Браво е, Дани! Той се казва Даниел, аз се казвам Мартин. Марти БГ съм аз. Абонирайте се и за моя канал, въпреки че това е от неговия канал, който се казва... Как беше? Гледайте как само застана. Така, ето го това момче. Момчета! Здравейте, предаваме на живо. Ето на тези момчета дахме една количка. Нали? Да. Това беше от тяхния giveaway. Дадито! Много се забави. Ето го и моя приятел тук пак до луквата, просто много скандални работи ще прави в този парк. И това му беше първия влог и аз тук малко му помагам с неговия канал да се развие, както също и мога да се развие. Не забравяйте да се абонирате за Марти БГ и за кажи канала, че забравя. Тодор Езица кой беше там. И да абонирайте се, Вой, то схвърли една тухла и гледайте колко красиво става. Браво! Това беше тъй, че да. Чао, айде. Ето го и второто. Нещо, което сега ще хвърля, малко по-късно го направихме нарочно. Ето ги момчетата, те скачат. Ние допреди малко бяхме там. Сега тук ще го хвърля в ейта слопа пак. Малко отирахме да... Не. Вечера беше всички става опасно. Има тарантула, момчета, гледайте. Тарантула. Гледайте, това не е тарантула. Тарантула е голям паяк. Това е много опасно.